Парах. Дебнеш ме тайно, като подписвам картичките, нали? Здравейте, аз съм Антония. Днеска е Цветница. И аз съм в кабинета си, подписвам картички. Имам да подпиша 10 000 картички за Великден, за да поздравя хората, които уважавам. И малко е трудно. За Коледа пак подписах толкова и ме боля ръката 2 седмици, обаче ще ги подпиша. Днеска ми е домашното, целият ден. Хората празнуват. И аз малко ще се празнувам. Но за сега трябва да подпиша тая цялата купчина. Горе-долу това е половината само. Аз продължавам да подписвам, ти си снемай.